Информацията към Милко се има достатъчно време, а нямаме нова. Така, може ли да се включа нов договор или трябва да подпишем да остане стоя? Това е код, че се натисне и вече имате нова. А кои програми включвам? Viva.com, Афирова дивизия. Ако натиснете 8.2 това копче, се включите Афировата дивизия. А какво има за възрастни и за деца? За деца има детски и за мъже и за жени има Телетъбис. За жени има Телетъбис, а за мъже има коментари. Има ли за възрастни някакви предавания? Искате ли да ви имаме и комисар Лев? Искам, да. Лев. Колко ще струва цялата услуга? 2,70. С ДДС? Да. Така, добре. Искам да подпиша договора. Добре. Подписал се го.